И здравейте, пичове! Аз съм Мистер Екс. Сигурно си мислите сега, това е сакачи клип. Сега качих клип, защото бях малко болен. Малко от 2 седмици не съм качил клип. Но мисля сега да започна отново да качвам. Но вярното е, че имам само 2 сабскрайбъра и 45 вюа. Това не е добре, защото много малко хора ще ме гледат. Но пък от друга страна, няма друга страна, направо не мога да си по-обясня. Но ако ме видите случайно, ако виждате този клип и ако посетите случайно моят канал, моля да се сабскрайбнете, да харесате клиповете, ако искате ли, не ви карам на сила. Да, имам толкова клипа за сега. Да. И не знам какво да ви кажа друго. Някой ме беше хейтнал. Мисля, че. Обаче си беше изтрил. Беше си изтрил клипа, но както и да е. Да. И така, мисля, това е за клипа. Ще снимам днеска, може би, още един клип. Сам. И така. Мисля да спирам. Чао. За сега.